Някога било отдавна, имало градина славна, с райска прелест май била, там се срещнал мъж жена. Ева се явила без бельо, скрила голотата под листо. От реброто на Адам излязла, чула тя змията да й казва: На, хапни си ябълка без нитрати и ще видиш как земята ще се клати. Ева хапнала и дала на Адам, двамата залюбили се без срам. От Евиното време до сега жените си приличат по това, голотата си показват без задръжки и приковават погледите мъжки. Днешните жени са по-така, те имат доста странна суета, с силикон и ботокс в устата, но липсва им ума в главата. А има и жени от друга класа, жените там са бизнес класа. Те имат бизнес, дом, коли, отглеждат своите деца сами. Мъжете на изчезване са